Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате, днес играме Survival Games в Badlium. И за бога си нямам идея защо скина ми изглежда така. What the fuck? Някой хакнал ми акаунта ли? What? Това как го казах, пък изречение много грамотно. Но защо за бога скинът ми е такъв? Какво се случва? Добре. Добро начало. Вие се бийте, аз се чупи от тука. Та карта... не аз знам, аз принципно не знам картите Survival Games. Не съм сериозен играч, играя от век на век, просто драл на мен. Професионалист съм, само така. То всички, кои играят като мен, са пълни ретарди. Добре, засилваме се. А, what the fuck? Fuck. Какво направих аз? О! Ти баши се! Кво? Аз се затворих тук! Ти сериозен ли си? Ай, брат, баши се мен. Не бе! Как бе? А! Ох, добре, че това може да се чупи. Ох, браво, че този сервер е готин. Ууу, изкарах се къла. Да. Поредното доказателство, че аз съм ретард и не знам картите. Е, брат, откъде ме запали, бе? Картоф такъв. Yes, bitch! Смърт за теб! Така, браво, разцепихме един пич и взехме яки неща. Като тази броня, като тази каска, де. Опа, взехме и стрелички. Ой, тупа даже му остава. Браво, яко. Така. Ранк ан ранкет, браво на мен. Много съм добър. Един кил съм направил. Принципно тук имам късмет, това какво трябва да е с някаква съблекалня. О, браво. Нищо интересно. Често казано, не очаквам да взема кой знае колко по-готни айтеми, тъй че... Мисля, че това ще бъде файнал билда ми, единствено трябва да намеря някаква броня. Плиз. И добре, нямам късмет. Добре, имаме храна, което е супер. Тия пичове се изпълбиха. Players left 8, добре. Поне знам, че ще бъда в топ 10. Не искам да съм в топ 10, но... О, такива панталони... О, браво. Нацепих се яката. Единствено ми трябва сега един такъв Iron Chest Plate и направо оставам зоб. Само че откъде да го изкопа този Iron Chest Plate, те ми никой не знае. Така. На този строеж дали ще има нещо интересно? Уно моменто. Сега ще разберем. Ще има supply drop, но няма кой да ходи да го взима, защото естествено там ще отлетят всички хора. Не искам да умирам точно сега. Имаме game time още 2 минути. Така. Тук ще има ли нещо? На тази стара постройка. Така. Ноу, кухите глупости. Хопа, имаме на другият етаж. Уляля, добре, имаме едно чешче. Я да видим. Да, празно, what? Защо? Така. Да хапнем. И сериозно ли това на мен храни? Добре, имам кукита. О-оу, топич ме видя. Абе, това време расте гейн тайма, бе. Аз мислих, че се намалява. Браво на мен. Добре. Искам да се намеря единствено честплейт, че то пич имаше честплейт. А моя някакъв гаден. Дето никой не иска да го вижда. Просто като го видя и направо... Ужас. Чест на нищото. Тъй. What? Той даже във въздуха. Моменто. Това от тия факаните честове. Добре. Няма да се пробвам! Не искам да умирам. Така, момент да не цъкна нещо. Този път няма да бъда ретап. Ще внимавам от капаните. Тъй. Там нямаме нищо. Един чест и почвам да ги пукам. Не че така не мога, де, но... С по-хубав чест ще бъде по-сейф. Всъщност, ако има хакери, то е все тая, де, но...
О, добре. Останахме 4 човека и ще бъдем телепортнати на мидала след 30 секунди. Тъй! Това не е много хубаво. Имам 20 секунди. Тук виждам, че има чест. Да се надяваме, че ще има и честплейт вътре в него. А от тук ще моля да го пъкна. Не, 10 секунди няма успея да скача. Няма успея да скача. Аз съм как да скача на това. Фак! 3, 2, 1, нямам чест, браво. Така. Трима човека! Всичките са с фул айрон, аз съм единственият, който е без фул айрон. Браво, пичовете, даже с айрон мечове някакви или поне така изглежда. Аз имам 3 ключта. Често казвам, трябва ми само един крафтинг тебел, за да си го крафтна. Holy crap! Не, брат. Браточка. Браточка. Би се. Така, аз принципно мога да си го крафтна и това ще се опитам, но... Чай да взимам стрелите. Не. О-оу. I want clean. Не. Брат, не се опитвай така да ме кълвеш. Искам те да се сбият. Така, удари го веднъж. Той ме удари също. Добре, започва бруталната битка. Не! Топич умря! Оу, аз се запалих. Ще умра. Ще умра от изгаряне! Фак, второ място взех! Добре. Еми хора, мисля така да си правя една поредичка на Survival Games, където ще играем просто от време на време Survival Games. Защото, не знам, мисля, че ще бъде готино не да го правя такова daily, а просто... Искам и се да го правя daily, защото Survival Games е готино нещо. Да си направя някаква поредица, дето да бъде daily, принципно искам да направя. Но за жалост пък ще стана твърде много клипове в канала ми и няма как да го направя. Тъй че просто и така мога да започна да качвам Survival Games от време на време. И ако искате това нещо да се случи, просто харесате този клип, поставете по един коментар и се абонирайте за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това може да проверите и линковете в описанието, защото там може да намерите доста полезна информация, както за мен, така и за моите спонсори. И това ще бъде всичко за този клип. Благодаря, чак с мен, ще се видим в следващия клип. Чао!